Речем чета. Аз съм Роди от The Half Gaming и днес се подсъкам малко S4 League. Фора са пишка четворка в играта. Това е много готина, много забавна и приятна. Има много различни гейм модове и може да си правите героя с различни костюми и какви работи. Всичко се взима на време. Костюмите се взимат и тези примерно сега ги взимаме, след един ден няма ги има. Обаче оръжията са на игра. Имам преди след време игра, на колко време игра и сега или нещо такова. Както виждате сега при... Тере-бере. Само секси. Ето тук е така, примерно, беше за 2 часа. Ами ако играя 2 часа, ако съм 2 часа в игра с него и... чао. То може да се пуснем. Какво трябва да махна? Сериозно, ние сме мелета. Ще трябва да се махна някои неща. Така. Играта е много яка. Къртимивки от всякъде, но е брутална. Може ти чупи главата. Който иде от играта. Но е мощна. Много паркур има. Много луди движения. Здравей, секси. Откъде сме се виждали. Хай! Играта е брутална, просто трябва да играете, препоръчвам ви. Естествено пак някой нещастник с Spydagger. Това е възможно най-нубърски айтем, с който може да играете. Spydagger. Сега ще обърнем резултата набързо. Сериозно. Добре, малко не съм във форма, не съм играл с моите години тук. И не години, ами няколко месеца. Майко, скота помря. Това двете са ми любимите оръжия. Какво подявалите? Добре, малко съм фейлвам от всякъде. Някой да вземе да направи нищо. 2-3 дни, мали. Лошия ми резултат. Хай! Добре бе, елате ми повече. И как подявалите те малко ласт хит, това някой може да ми каже. Малко са фейл. Си играя пълен фейл в момента. Не питайте. Я мри бе. Добре бе. Ласт хит. Найс. Pineapple Forever, те са пиха, аз съм ананаса тук. Вече толкова пъти съм убил, че не му дава играта. Да ти гадно. Гледай го е! Не, ако продължавам, те си малко ще спра видеото. Това не съм аз. Ако си имах пистолетите тук. Да, 3-1 е. Това ти е повече. Повече ще стане. Само меле не е забавно. Смелята ни е толкова забавно, цялата игра е фокусирана върху оръжията. И за малко щях се изтърся като пълнява. Къв си е? Как? Добре. С малко ще изляза от този сървър. Защото тук са някакви пълни... Добре, тук някой играе с хак, аз се знам, тук някой играе с хак. Не. Сега ще раздвижим малко... Не бе. Сега ще раздвижим малко играта, да е така гордо. Какво представля? И не му мисли за такъв много какъвто бях до момента. Всъщност, в принцип, си играе играта много по-добре. Не знам какво ми става сега в момента. Има много яки музички и героите са хипер секса. И не питайте защо играя с момичи.
Приказах го преди малко. Где сте, бе? Здрасти. Да, ето как се отдашваше. Сакс. Аре, бе. Сак. Някой? Никой? Сериозно? О, сега спомних за една игра, която ми аз просто беше окупирана от противници, като влях направо ги сака. Аре, тук няма никой, е. Some enemies here. No. Nine. Нет. Come on. Come on. Ты получих. Это някой. Здравей! О, то се скрива човека. Защо не мога да дашвам? Не мога и да робам. Окей, сега ще стигна. Те с моите бахти гениалните наврата там в чувалите. Защо? Какво правя на противниковата земя? Ага, ясно. Дай бич. Това са ми двете любими оръжия. Те за... No guns. Еми... Да беше казал, бе, човек. Без оръжие толкова. Не си казал. Добре, с малкото са оръжие, защото не струва. О, да! I saw with no guns. Видях колко има такова оръжие. Fuck. Сериозно. Well, okay, guns. Такъв биш герой преди. Добре. Си игри нещо фул фейл. Трябва да позагря малко, извинявам се, ако в момента ми малко скучно. Ди си телепортира този, бе? Видяхте го, знае? Какво? Чотка е. Ман. О. Аре, сериозно? Фак. Искаш без оръжия? Минах и без оръжия. Какво? Ах, че снайпер чмазно. Не съм виждал снайпер някой да ползва, защото е просто много тъпо оръжие. Тримата ще мислите там. Тена. Ай, чао. Нищо така ми благодаря от половин час. Бай. Уй, май, мам. Дай, you little bitch. Смеле оръжие, не мога да скъсаш, нали? Като ми идват по един така... Той ма садна от всякъде. 30 seconds left. Аре, му, стягайте се. Ти изберат... Ще правят ли нещо? То са спайдагера. Бах си нахалня. Какво правили? Мама мия, не, махам соска. Ти ма стресна. От тук пък е само с оръжия. За първи път да виждам такъв дет матч. Ето тук има два човека. Ай, камен. Трябва да
загря. Трябва да загря. Къде си? Къв си? Някакъв бъгнат там. Снети мат. Играта има обаче някои брутални бъгчета. Къде е този? Да му се не види. Има някои много бързи начини за придвижване като този. Фанах ли тази гадица? О, бих се за краля си, кралицата по-точно, не знам какво съм. О, я чай малко. О, сега си спомни. Къде си е? Къде си самата фана? Ако оцелиш това с някой... Ако оцелиш това с... Мамицата ти. Сега стана малко. И такъв започва битката. Малито взимат го убият пак. Ах ти. Ах ти. Какво стана е? О да. Найс. Лак. Благодаря. Ага. Ясно как беше. Ах. Защо? Та сме позната е. Бил съм за... Лак нещастен. Чакай, къде тъс? Искам фри камера е. Мали, тук са напълни. Де вляза аз, всички влизат. Но съм известен. Къде си е? Ах ти наха... Бас нубщата, Спайдагер, естествено. С играта с най-добърските атиме Спайдагер. Даваме с Спайдагер стика. Да, откъде такъв демидж? Малко... Извините, малко са нервя, защото има хакери, които въобще твърдят, че тия са хак, ма... Аз се отказах да играя играта, защото имаш... какво лаиш там, бе? Откъде се чуят ли? Само за информация, в нас нямаме кучета и че... Не знам откъде се чуят. Fuck you! О, обувки, не. Yes. Знаеш ко? Ламе. Спайдагер! Да? Какво пишеш? А? Ти си нищо мога ти разбера, толкова грозно пишеш, човече. Ще ти кажа на тебе с Спайдагера. Когато съм с Меле, Рейнич не мога ми избяга. Когато съм с Рейнич, Мелето трудно ще ми избяга. Идеята е там, че или ще избяга, или няма да избяга, или ще ме уби. Зато и казах, че не може да избяга. Кого ще стреляш, е? Фак. Ой, майко мила. Искаш са бим ли, бе? И пайнепъл отгледах косацата и... Още малко.
Сериозно не го взех. Виж ми подно... О, секси, откъде мина. Здрасти. Добре, защо ми не забия тая брутална? О, то са сърт бомбата. Аре, брат, фърля е. О! Някакви там глупости. Така не е никой, което е странно. Опа, там ма някой. Добре. О, взех някой. Детска радост. Давай, те си ще играят. Какво? Напиши го да са чете, бе, човек. Шанган Чиндундан. Иди с ми един лист, ми го напиши нормално. И защо пишеш, а не ми го кажеш? Опа, здрави, крилати, приятелю. О, да, някой гостилва. Да не, това не е бандикам, това е фрапс. И не мога да снимам само 10 минути, мога много повече. Бе! Е, това беше нейл дето от всякъде. Все пак ги водим там, аз съм най-добър и от тяхната. Ето с King of... Тя пак лефна. Наркоман. Крисалска изварилите. А това място за какво е? О, яко. Hello, секси. И сериозно не ми излезе асистенция. Yes. Хак репорт? Кой? Кой ако смея да питам хак репорт? Left the room. О, да, найс. Садърчета как лефтват. 10 минути можеш да снимаш. Не си написал това, написал си съвсем друга простия. It's a secret, I have to tell a guy something. Трябва да ви кажа нещо, което е тайна, да, найс. Моля? С кому удари ти, е? Да. Престани! I'm Batman. Ако някой разбира английски. Ами нали затова го пиша на английски. О да, strong. So strong. Sorry mom, I'm on diet. Откъде? И мазно е. То знаеш за какво е бомба? Ти ще кажеш, ще да се обажда. Дърп. Не ми се чати нищо. Дали мога... О, дем скилс на ръбчета. Да, доста бъгове има. Опа, мама мия. Где има стреляя, китаец. И пиняпле. Някой видя ли критикала? Сега пак от нашата тема с Спайдагия. И Джир. Майко. Аз сега с моя китайски.
No speed dagger, Jir. 9. Опа, лодка. Уй, китаец. Мама му става. Аз губих, нали? Да. Обаче някой. What the fuck? Здрави. Не. Май тап да я убият аз. Тъп в затвора. Гадна работа. Гадна. Добре, през цялата игра има двойно умиране, двойно по-малко умиране, отколкото киловете. То мисля, че един кил не е на точка, ами всъщност мисля, че са две. 90 кила. Отко е. Защо на мен? Защо се респаунват в клетки, подявали? Защо? Каква си ти е? Крете, гао. Що сега? О, че го То се опитва мацели с Хелган. Сериозно. С оръжие. Мой противник се опитва махелни. Мамицата ти. Рико, не. разбег, богър. Ако ще бегам, бе? Ей. О, печелихме. Как бе? Конфирм. Китайци от всякъде. Как са такова ще? Яху! Аре в обид. So sexy. Do you see these moves? Окей. Е така. Bring it on. Deathmatch на някакво забавно местенце. Спъвам майста на малко дългичак. Пука ме. Кой скаже? А? Какво? Сега трябва да изчакам. Мама мия. Бор алфа заминаха. Вече съм от отбор бета. Пандазон. Пинки пай. Розовия пай. То всъщност не е ли пинк? Не пинки. Да, пинки. Компука. Панда. Станаха двама Старт гейм. Един. Защо аз съм Олнара? Не, това е. Езве. Нова са 3 сега. Ами нова са 3 техи. О, любимия ми мама. Не ти е любим мап, за първи път го виждаш. Защо играя с остриш някакъв пандазон? О, то с малко 10 пъти съм го играл. С още може ли да играе? Здравей. Не, мамицата ти. Бе, купира ти. Мамицата ти неща са. Купира ти айтемите. Къде си е? Е, друга. Защото му те има някакъв. О, пак му пичи. Де момичета едно момче. Латка е! Чукундур. И го заеби. О, благодаря. О. О, имате роди тактика. Тя ще хелпа, пък ти ще Да. биеш. Това всъщност е добре. О, това го забравих. Дай. Здрасти. Да, и аз се обичам. То си явно ще садне. Какво? Садна! И лефтна. Добре, този клип не е ми сеструба, много пълноценен. Здрасти, как и тако? Айчо. S for action. Рандом. О, откъде? Ти игра четка.
Орангутани. Какво така? Нищо. Заболяват мължите му тесноите слушалки, докато свикна сега. This is our chance. Ага, ясно. Някакъв шанс там за някаква атака, за някакви китайци. Какво? Къде трябва да са тия? По принцип са и tukajte. Опа, не е този път. О, момиче. Ами какво да е, бе, човек? Момче? О, аз тук е някакъв паркор. Мама ти! Иначе. Две в едно. Ма то О, брутално. спайдагера. Защо? С спай дагер. О, плюс 10% атака и аз имах и не такива, с когато си ги взех. Какъв си? Значи първоначално екипа... Аз нямах ли крила, бе? Да, имаше. Имаше бате. Да, бе, по. И Купи пай си не го, по-малко ама ще оглави не класацията, използвай. защото е пълен пич. Кой? Ти ли? Ананас фуревър, аз ти казвам. Гледай са къв съм стилът. Хай! Прости. Всяко... О. What the... О, то си игра ми върви, бе. 3 хел. 3 хел. Аз ти казах, аз трябва да загрея и гек. Направо ще ги изям. Чакал ти. На 3 хелт. Ако успя да убия някой, много ще се смея. И се няма. И го пиеш. Той само да ма докосни и аз умирам, то там е проблема. А и ако има рейндж? Какъв е Рен, бе? Рейндж, Ами... Всеки играе по минимум един рейндж weapon. трябва да има с 3. С по 3 меле weapon на мап, който всички са с... Минимум с един рейндж, в принцип той е така. Говоря за 3 рейнджа. Да, 3 рейнджа, какъв то с побъркане? Хак. Не хак. Няма хакове за тази игра. Сериозно ли, бе? За малко е. О, здрасти. Спайдагер. Уи! Зайчета. Опа, малко паркор от моя страна. Байо Риван, скок точка. Мотни. Зайо Байо. Риван. Зайо Байо Риван. От мене ти няма се измъкнеш. И пак заби. И О, го взимаш. какво? О, добре, бе. Възползвай се от лага, бе. Жив, бе. Възползвай се от лага ми, нещастник. И сега ще ти разкажа играта, само да та фана. Те губиха вече. Само да та фана. Так, Само ще да са те дори, бе. гледам. Найс. Какво е? Това е много як скил. Да, естествено. Чакай. Моя. Сетиха за кога ми свършат патроните. Един патрон имаш. Как блокираха вратата мазно. Кой е? И вижи така. Добре. Защо лагва? Не знам. Ами явно заради фрапса. Имам проблеми с фрапса. То да не е тъй да снимаш с фрапс без проблем, но всеки има проблеми. Умре, японец. То се афъка не е честно. Кога ти афака? Компот ли да му отварям? И се умира. Как съм застанал? Настам. Нищо ме лагва. И заради този лаг, Как? може би... Сентригън. Епик. Сентригън. Уби го, бе. О, така е. Не, Сентригън. О, мама ти. Какво? Не го любих? Едно. Не го любих.
Тафуя? И все още... О, аз тогава не съм взел кю. Ета сме радва от всякъде. Не, искам да взема кю. Да, ти на 19. Не. Хъпа. Как мога бе? 19 хъпа. Аз мисля, че не мога да се отреме се така свършено, да. Ари, 11-5. Въобще не ми хареса. Так. Сак. Гинтири-минтири. Тинтири-минтири. Right dance. In your head, nigga, motherfucker. Burn, nigga, burn. Играта е брутална просто. Но трябва да я пробвате, препоръчвам я много вас, но мръзва бързо. Какъв е този филд? Сега сме от другата страна, предполагам, да. И аз вече съм на покрива. Здрасти. Спайдагер! Маме си. Ой, във всяка игра ли си трябва да пишеш Спайдагер или български? Защо? Айде... Влезе не знам кой влезе, обаче промени играта. Цялата игра. Давай. Ей тая! Сенти! Гледай ги, бе. Аз с... Да! Това клип Мама. стана нещо много тъпо. Така. Сериозно ли не убих, бе? Какво стана, бе? Има нещо, дев ги пази. Нещо, дев ги пази. О, той има крила. Супер. И нещо и дава бонус атак. Виж го. Спайдагер. То може да се уби нещо през стената. Бъгвам се играта, човек. Не знам, бъгвам се играта. What a stupid game. Хак. Зичи про. Всички мислят, че всеки е хак, ама просто като знам. Ма, мислят за хак, е така. Найс, естествено в гръб. Днеска Роди дадохме да играем в един сървър на CS, ако някой не представя. Да не мълчи, човек. Мълчи, молята. Този брат, не го знам какъв е, ама някакъв хипер китаец, о май гош. Сериозно ли, бе? Защо не мога да... Аз ви казвам, бъгваме се играта от всякъде. Баси пича. То скил трябва да се го отключа. Кари се. Спи. Престани да се обаждаш. Ти с крилата в принцип са... Какво? Саднах. И този го видях колко е добър. Ама... го уби. So much spam, сериозно. Някой ползва Спайдагер. Къде е? Ще го убия. Си именно от моите лючахни дали. О, тя. Не, от вашата, ето я. Зайчето.
Зиче, не зайчето. Ами ако беше зайчето, ще... Да, бе, те имат ледени неща. Да мрежа, но... Ууу, на едно хелца. Your life, bitch! Умря. Здраве и секси. А тук как умря? Аз на едно кръв бях вече. Как да живея? Такви? Damn skills. Гледай го. Да, тя Не е зле, не е зле. питва. Ай, ще ги бийте, бе. Ако вашите спрат да фидват. Дани, тази игра не е фидване. И млъкни. Виж го. И как знаеш там? Доста Добре, бе, как не го... О, добре, поне този го убих. Някакъв там заребен така. Някакъв флекс носи на BMW. Такова как минало? Той е мощен човек. Това не са за трябва. С краката, с главата надолу. Как не обърнаха, бе? Видя ли? Да, щом не обърнаха на Химахак. Не, Яндима стреляе. има някакъв от вашата, който е нуб. Яндима стреляе. Как го обърнаха, станахте пак равно. Да ти гадно е. Хак. Никой не трябва да умира. Някакъв копиш хак. Ами явно има хак. Аз Най-вероятно. мога да изговоря толкова много хак. Ей, то се хакера. Ей, то се. О, епик, влизаме в базата и къртя някакъв там. Браво, бе, Стилнаха ми го. Обърнахте. Поне този го взех. Ма ги обърнахте. Но... Перспектива. С два, бе. О, инвейт. Ти на мене ли, бе? Да, явно на мене. Ега ти равностойната игра. Не, изобщо не е равностойна. Изобщо. Трябва да помагаме там да дадем геймичи да... Айде. Кой пак полза Спайдагер, бе? И тези противници си големи научта. Само Спайдагер и така. И сега този пак ще има. О, браво. Ето с дете убих току-що само в идома, между другото. Обърни се. Вече се обърна. Тук възможно ли е да убиш някой късно? О, мамицата ти. Чао. О, сомен нинджа. Къде изчезна? Хай! Къде изчезна? Искам да я взема. Ми направи с спис. Добре. Късти е. Коя? То сякаш Ще е пълен лагер. пича. Като свърши да си играеш с правителството, тук минута и 30 секунди. И мисля, че става много дълго. Става много дълго, просто ще отцепна на 2. 64 на 60. 5. Ще пиете? Да стоп пи. Как не го улучвам, бе? Някой то видя ли се го? хака, и то се хака. Ще обърнете. Омри. Спайдагер! Спайдагерта гони тебе, аз такова с нещо, с такъв нобърски айтем не игра. Не ти. Един от тяхните хора разреши Спайдагер. За ключо го не мога влезе.
Стой! Аре, 70. Някой да... Нашата да взима кила и да... Ай, сериозно ли бе? Този ни прич... Добре бе, не ги спам. Разбирам, че... Някой трябва да хил, няма. Хай! Как бе? Спайдагера, бе! Не ми загубихме, защото те имат човек с спайдагер. Зато и загубихме в момента. Само защото имат човек с спайдагер, зато и умряхме. Това е тъпо. Добре. I hope you enjoyed this video. And subscribe and like. Искам да се subscribe, да тогава се абонирате, да давате лайк и такива глупости. Играта е много яка, исках да я покажа. О, здрасти. Хай. Точно някакъв бъркан тук. Окей. Аре. Бай, потуши от мен за това видео. Чао.